въпроса в срока? Срока е тук вътре. Другари, всичко зависи от организацията. Умри, но свръзка дай. Как да е бамбашка, бе? Какво значи това бамбашка? Бива ли да го оставя и да гоня Михаля? Ако не дойдете, ще подам рапорт. Добро утро, Краси. Хайде на слука! Нейната е занаят. 5 раждания на годината. Осторожно! Под всеки храст и под всяко листо! Да не остане нито квадратен сантиметър необхванат! Нищо. Колега Трифонов! Дойдох да ми каже къде са се изпокрили дивите зайци. Всичко на този свят трябва да се знае. Тревата на тая ливада, ако кажат. Ще я преброим. Тревичка по тревичка. Da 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 da